Здравейте! Днес ще ви покажа как да използвате сравнителна и превъзходна степен на прилагателните думи. Кога използваме сравнителна и превъзходна степен на прилагателните и защо е важно да го знаем? Използваме сравнителна и превъзходна степен, когато искаме да сравним две или повече неща. Това може да са предмети, хора, животни, природни забележителности и други. Ето и примери. My sister is younger than me. Моята сестра е по-млада от мен или по-малка. My house is bigger than yours. Моята къща е по-голяма от твоята. И последен пример. София is the biggest city in Bulgaria. София е най-големият град в България. Как да използваме сравнителна и превъзходна степен? Трябва да следваме следните правила. За еднострични думи при сравнителна степен след думата добавяме наставката ER, а за превъзходна степен пред думата се поставя сричката Z, след което наставката EST. Ето няколко примера. Old – стар, older – по-стар, the oldest – най-стар. Cheap – ефтин, cheaper – по-ефтин, the cheapest – най-ефтин. High – висок, higher – по-висок, the highest – най-висок. За еднострични думи, където гласната е в средата, отново използваме наставките ER за сравнителна степен и the, EST за превъзходна степен, като важното тук е, че удвояваме последната съгласна. Ето и примери. Hot – горещ, hotter – по-горещ, the hottest – най-горещ. Big – голям, bigger – по-голям, the biggest – най-голям. И още един пример. Thin – тънък, thinner – по-тънък, the thinnest – най-тънък. Когато имаме двусрични думи, които завършват на буквата Y, при степенуване Y се променя в I буквата и става за сравнителна степен, наставката става IER, а за превъзходна степен пред думата естествено слагаме стричката D, след което за думата добавяме наставката IEST. Ето и примери. Happy – щастлив, happier – по-щастлив, the happiest – най-щастлив. Healthy – здрав, healthier – по-здрав, the healthiest – най-здрав. Важно е да кажем, че наречията използват друг вид думи за сравнителна и превъзходна степен. Като думата slowly, което означава бавно, за сравнителна степен е more slowly, а за превъзходна степен използваме the most slowly. Там има разлика, затова в момента говорим само за прилагателните думи. Думите, които са с повече от две срички, използваме думичките more повече и the most най-много. Ето и примери. Beautiful – красив, more beautiful – по-красив, the most beautiful – най-красив. Generous – щедър, more generous – по-щедър, the most generous – най-щедър. Отново напомням, че наречията също използват more и the most, когато се налага. Естествено, в английският език има и неправилни прилагателни. Там формата на думата се променя и трябва да се научат наизуст. Ето някои примери. Good – добър, better – по-добър, the best – най-добър. Bad – лош, worse – по-лош, the worst – най-лош. Far – далече, further – по-далече, the furthest – най-далече. Това е всичко в момента, което трябва да знаете за сравнителна и превъзходна степен. Не забравяйте да се запишете за канала ми и да направите теста, който ще откриете под клипа в описанието. До скоро!